Добро утро. Знаете ли защо съм стъмни очила? Тази сутрин вместо 6:30 станах в 7. Предполагам не е драма, на всеки се е случвало. Да, ама детето вместо да стане в 7:15, стана в 7:30. И да, след това отказа да се облече и да тръгне на училище, каза, че нямало да ходи. Петък било ден на майстора. И 10 минути гърч. Облечи се, няма да се облека. Облечи се, няма да се облека. Облечи се, няма да се облека. И тръгнахме с 10 минути закъснение. Какво последва ли? Последва тичане. Тичане до училището с раница, чанта, храна. И още една чанта, в която има кутия, защото синковецът днеска има имен ден. И така пристигнах в училището точно в последната секунда. Тъйна. Звънецът вече беше бил и ние пристигаме. С всичките му чанти, раници, храни и какво ли още не. И моя потен гръб. Изсипах синковеца пред училището, взех си чантата и тръгнах наобратно към офиса. И на 5 метра пред офиса си викам: добре бе, защо бързам? Нали, всички ще умрем. Защо трябва тогава да си давам зор? И си взех кафенце. 10 минути смятам да го пия тук в тая приятна обстановка, където хората са посадили разни цветенца и мога да съм дзен. Тъй, дзен. Радвам се на новия ден. Вече съм спокойна. След още 10 минути ще тръгна към офиса. Моля ви, не закъснявайте. Научете и децата си да не закъсняват. 5 минути по-рано и ще си на време. Да, не е толкова трудно. Ама цели 10 ми липсваха днес. Айде, чао и хубав ден от мен.